улица Кирил и Методи, булевард Добричка и Попея, улица Димитър Ковачев, улица Генерал Попов, улица Черно море, улица Христо Ботев, улица Вардар, 8 март и отново Кирил и Методи. Това бе маршрутът, който избра екип на Радио Добруджа днес и заснее дупките там. Изборът не е случайен. Просто се възползвахме от сигналите на нашите слушатели. Голяма част от тези улици бяха споменати по време на гостуването на заместник мета архитект Пламен Ганчев в радиото на 17 март преди обед. Точно тогава бе упомената и сумата за кърпежи на повредената улична мрежа. Става въпрос за 700 000 лева, заделени в бюджета на общината за 2015 година. Към тях следва да се прибавят други 100 000 лева, аварийни, както ги нарече архитект Ганчев, и още 900 000 лева, които се очакват от фонд Солидарност за улиците около Хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методи, които пострадаха от наводнението през лятото на 2014 година. Така общия брой на средствата става 1,5 милиона. Пари крайно недостатъчни за каквото и да е било, камо ли за запълване на дупки. За сравнение ще споменем, че за ремонта на 30 км от пътя Добрич-Варна са предвидени 11,5 милиона лева. Признаваме, че от гореспоменатите улици и булеварди, които са с много малки изключения централни, в най-окаяно състояние е улица Варда. Още повече е една от сравнително наскоро реновираните добрички улици. 14 000 квадратни метра, ни повече, ни по-малко. Толкова ще бъдат изкърпени през 2015 година. Сега текат процедурите по избор на изпълнители. Целта е до началото на лятото, поне показаните от нас дупки да ги няма.